Ставаме тук. Айде. Тук не искам да взема тази ваза. Айде. Не знам кога правя. Банани, гранушка и Добре, давай. Клякай. Хей. Успяхме. Гледай, че банани, гранушка. Какво е, бе? Тъпто се върти. Целно, че играеш ключик. Айде. Но това нещо не може да се омърне или какво? Всички това. Така. Айде слизаме долу. Тя пък веднага дойде. Толкова бърза. Тя ми изготвила нещо, оставила нещо. Благодаря. Също искате ли да кажа на колко години? По-добре не, защото вие ще бъдете в депресия. Една подсказка. Тя родителна преди да е осъдена България. Перфектно. Айде, не можеш ли да дойдеш? Какво пише там, там да не пише нещо или какво? Не знам. Айде, Вижте, бе. Тя така ходи с белите очи, че направо преди цикъла, едното и нещо, бухата, бухката или какво е. Спътения цикъл. Там се е навряла. Ставаме тук. Айде. Тук не искам да взема тази ваза. Не знам какво да правя. Банани, гранушка и Бързо. Добре, дай. Клякай. Успяхме. Гледайте, баба ни гранушка, каква е. Там се върти. Целно, че играеш ключик. Айде, но това нещо не може да се мърне или какво? Сега. Така. Слизаме долу. Тя пък веднага дойде. Толкова бърза. Тя ми изготвила нещо, оставила нещо. Благодаря. Също искате ли да кажа на колко години? По-добре не, защото вие ще бъдете в депресия. Една подсказка. Тя е родителна преди да е освенена България. Перфектно. Айде, не може ли да дойдеш? Какво пише там, там да не пише нещо или какво? Не знам. Айде, Вижте я. Тя така ходи с белите очи, че направо преди цикъла е едното и нещо, бухата, бухката или какво е. Спътения цикъл. Там се е навряла.